Ето това са тестовете, които ще бъдат раздадени на училищата в Шуменска област. Според данните на Регионалното управление по образованието в Шумен, около 60% от учениците от 1 до 4 клас се връщат в училище. Алекс е ученик в 4 клас. Той и съучениците му се връщат в училище, след като над 50% от родителите са се съгласили децата им да бъдат тествани два пъти седмично. Радвам се, защото когато сме онлайн или нещо става с някой на компютрите, или някой се опитва да лъжи, че уж е в час. И на мен не ми харесва, честно казано, да сме онлайн. Не така стои въпросът с останалите 40% от учениците в областта. В община Шумен изцяло в електронна среда ще продължат да учат в средно училище Трайко Симеонов, както и в Царевброд, Ивански, Мадара и Друмево. В останалите училища част от децата ще са в клас, а някои остават онлайн. Ако в самото училище може да се постави камера, която да показва черната дъска или екрана, където работи учителя с децата, детето може да наблюдава, но то не може да участва активно, така както неговите съученици по време на учебния урок. Раздаването на щадящите тестове ще продължи и утре. Решението кога ще се възобнови присъственото обучение ще взема ръководството на всяко училище. От 15 паралелки, 14 се връщат, само една паралелка остава в електронна среда. Имаме паралелки, в които ще имаме присъствие на 100% от децата. Утре сутринта ще направим обучение на учителите, които ще бъдат включени в екипи, както и на родителите, които ще окажат подкрепа за това тестване. Учениците ще бъдат тествани с щадящи антигенни тестове с люнка. Алтернативният вариант е родителите да представят валиден документ, с който удостоверяват, че детето е преболедувало COVID. Данъците в община Шумен няма да се увеличават през следващата 2022 година. Това обяви кметът Любомир Христов по време на отчет на целия му екип за изтичащата година. Единствено данък сгради ще е с нова ставка заради протест на прокурор и последвало решение на Върховния административен съд. Предстои да обсъдим с общинските съветници какъв да бъде данъка за данък сгради за недвижими имоти в вследствие на протеста, който е от прокуратурата във връзка с наредбата, която имаме. В момента шуменци заплащат 1,3 промила, но налогът за сградите ще се вдигне на 1,5 промила, ако няма изрично решение на общинските съветници. Бюджета няма да пострада при такъв размер на ставката, но в тези промени, да, ще пострадат физическите лица. Към 9 месечието данъчните приходи са изпълнени на 88%, а не данъчните на 83%. Според кметът Христов, тази тенденция продължава през последните години и сме с по-високо изпълнение на бюджета от средното за страната. Кметът Любомир Христов заедно с целия си екип отчете работата си пред журналисти. Като успех през тази година той посочи значително по-високите инвестиции в Шумен и особено в индустриалния парк. Вече имаме 13 желаещи, които искат да закупят парцели и с всеки един от тях имаме предварителни договори в индустриална зона, казвам, за там говоря, имаме предварителни договори сключени, а 5 от сделките вече са финализирани изцяло. В момента, ако сте минавали наскоро, се изграждат 6 предприятия, нови предприятия в момента. Голям проблем в града обаче се очертават липсата на кадри, които да запълнят свободните работни места в новите заводи. Най-големият проблем е, че нашите деца избягват техническото образование. Това е най-големият проблем. Няма такива наплив от желаещи. Те са единици, както виждате и във висшето образование по същия начин. Сложните инженерни специалности се избягват. При нас тук в техническия факултет също доста трудно, тъй като са сложни, трудни дисциплините. Заради недостига на квалифицирани работници, предприятията също полагат усилия. Самите предприятия също правят възможно, т.е. бизнес също прави възможност. В момента се обучават по индивидуални програми в професионално учебни центрове специалисти, които да
са пригодни към дадения вид производство, така че с всички сили се опитваме това, което е възможно да се направи. Въпреки пандемията, община Шумен продължава да изгражда започнатите обекти. През годината са инвестирани над 32 милиона лева, като 20 милиона от тях са в културни и спортни съоръжения, училища и социални структури, в които се обгрижват над 3500 души. Зачастяват случаите на бракониерство в горите. Глобата за нарушителите варира от 50 до 5000 лева. Незаконната сеч е типична за определени места, където има хора, които са решили, че много по-евтино ще им излезе, ако си купят крадени дърва или пък ако си насекат сами дърва в гората. Нека хората да не се залъгват и да не си купуват дърва от такива нелегитимни търговци, защото ще им излязат солено. Не само, че ще бъдат конфискувани тези дърва, ами ще трябва да си ги платят и в размера, в който струва дървесината. От Горското припомнят, че има дежурни служители, които целогодишно инспектират гористите местности. Близо 7000 проверки са извършили служителите на Североизточното държавно предприятие през месец октомври. Конфискувани са 19 каруци, 7 автомобила, триони, брадви и близо 90 кубика дърва. От Североизточното държавно предприятие призовават гражданите, ако забележат нередности в гората, да подават сигнали на телефон 112. По огромно задръстване причини лека катастрофа станала малко след 13 часа днес на едно от кръговите кръстовища към квартал Тракия. Инцидентът е станал между два леки автомобила. На мястото на инцидента пристигнаха екипи на бърза помощ и полиция. Вероятната причина, довела до удара, е неспазване на дистанция. Към момента няма данни за пострадали.